Здравейте на всички, които гледате това видео. Днеска сме в нашето малко оцеляване. Виждате, всички честове са премахнати, леглото също. И тук са останали само двете печки, крафтинг тейбъла и една масичка. Ето. Мисля, че много хубаво се получи. Като махнах всичкото, обаче това не ми хареса как стои тук. Ще го сложа тук. И прекалено долу. Та направих начин, че е по-интересно. По-хубаво. Така, много блокче. Его. Тук е етажа. Добре. Това ми е малкият джеструм, а тук са леглата. Смятам да ги поразкраса малко. Цялото място. И извинете, звънят ми. Хора, продължаваме. Разговор беше неотложно, съжалявам. Тук са тъпотиите, тук са хубавите скъпоценни неща. Това пак са тъпоти и тук е храната. Така смятам да си го обзаведа цялото. Скоро вече ми е на свършване. Затова нека да се поразходим малко из нашия мап. Ето виждате, много хубаво се получи с една фермичката, която пуснах епизода. Много хубава фермичка. Чакайте да видим. Ще направи много голямо събиране на цялото това живото, след като всичко порасне. Ще е много интересно. Ще го направя на специално видео. Но за сега ще го изчитаме така. Аз пробвам сега да намерим някакви животни, да ги убием за тяхното месо. Направих си лък пънш едно, обаче нямаме стрели. Просто супер. Затова имам гравала. Ще ми трябват пера. Пръчки имам в изобилие. Само пера. И гладнях толкова бързо ли бе? Овса. Благодаря. Даде ми опечено ли? Да. Не ми го даде. Окей. Също така, смятам да вдигнем левел, отиваме да копаем кол. Не, че нямам не, че имам нужда от кол, понеже аз имам стак от блокчета кол, така че не ми трябват. Но въпреки това, нека изкопавам малко за XP, защото аз много бързо свършвам левели. Така че проблеми с торчове няма да имаме, което е супер. Даже смятам да сложим по 9 кола във всяка печка, даже по 10. Или по 20. Ще видя. Не ми се хъбат. Майко. Гравъл. Супер. Ако се окаже, че нямам гравъл, тук ще вземем. Окей. Чудя се все пак дали това да не стане общ сървър или оцеляването да си е само на така просто. Обаче смятам да го направим на сървър, където и другите ще дойдат. Ще видя и днес ще пусна клип, ако стане сървър. А ако не, пак ще има клип. Ще разберете. Кончето е много добре. Всичко много добре се получава. Някой може да се направи къща тук. 18-то ниво ще е. Аз не взимам ли експито? Да. Стигаш и към 20-то ниво. Тук ръката, между другото, аз преди да бях забелязал, е много хубава. Самия остров е много як. Цялото един голям остров, ако трябва да съм точен. И свършва така. Отидем. Да направим малко дропър. Това ще е мега лесно.
Даже се оплаших за миг, че няма да се получи, няма. Че ето вида къде бях, окей. Тук е бъгнатия чънк, така че няма да ходим в него. Ой, майка му! Изпсувах, сори. Та не смятам да заделя материали, ако ще стане общ сървър, да дам на някой нещо. Или ще се развиват самостоятелно. Ще го видим. Нека все пак приготвим съндък, в който ще има неща. Смятам да не си давам много диаманти. Понеже аз искам. Всъщност ми трябват 8 диаманта за сега. Ще дам 1, 2. Точно. Ще дам няколко 4 блокчета лапис, едно не редстоун няма. Ще дам на блокче редстоун, защото съм добър. Нямам голд, между другото, което е лошо, аз искам голд. Въпреки, че не го харесвам, все пак ще ми трябва. Така. И 6 блокчета iron. Добре. Нещо, което още мога да дам, ще си дам половин стък картофи. Добре. Дърво. Имам нужда. Ще даме то камък. Не, и от камък имам нужда. Добре, само толкова. Ще дам едно легло. Честа е готов. Скъпоценните неща, материалите. Имам спешна нужда от материали. Ще нафармя извън кадър. Добре. Ще дам то дърт. Това. Те 5 диаманта. Това, леглото, това 15 камък. 4 пържоли, ако някой иска да яде. Ако са дебели. Това е. За сега това ще дам. Аз съм стиснат човек. Шегувам се, не съм. Стъмва се. Това не е хубаво. Трябва да се прибираме в нашата яка къща. Така. Сега е важно за стрелите. Добре. Тук имаме ли? Имаме 5 грал. Добре, ще... имаме и кремък. Супер. Имаме ли? Мисля, че видях пера. Да, ето ги. Тук храната не... Тук... 4 пера. Супер. Добре. Имаме ли кремък? Не. Окей. Ще отидем да нафармим малко кремък и ще приключваме епизода. Много кратък, но много кратки са нещо епизодите. Просто няма как.